Председателят на парламента и лидер на опозицията в Венецуела Хуан Гуайдо се провъзгласи за временен президент на страната и положи клетва. Това съобщи агенцията, аз позовавайки се на вестник Ель Насионал. Официално се заглевам да изпълнявам правомощията на президент на Венецуела, заяви Гуайдо на митинг на опозицията в венецуелската столица Каракас, предаде агенцията АС. Гуайдо е начало на парламента, в който опозицията има мнозинство. Той заяви, че временно поема президентския пост и ще свика избори. Няколко минути след като Гуайдо се обяви за временен президент, президентът на САЩ Доналд Тръмп го призна за законен. Само провозгласеният президент, подкрепен от Съединените щати, обясни, че е готов да замени Мадуро с подкрепата на войните и ще обяви свободни избори. В Твитър опозиционерът призовава уражените сили на Венецуела да застанат на страната на народа и конституцията. Припомняме, че на 10 януари САЩ обявиха, че няма да признаят легитимността на преизбрания венецуелски президент Николас Мадуро. Европейският съюз също осъди новия мандат на Мадуро след дни цитираме недемократични избори и заплаши с съответни мерки в случай на нови посегателства срещу човешките права и правовата държава в Венецуела. От своя страна легитимният президент на Венецуела Николас Мадуро заяви, че САЩ са организирали държавен преврат в страната. Той обяви, че прекратява дипломатическите отношения с Съединените щати и дава 72 часа на всички американски дипломати да напуснат страната. Междувременно продължават антиправителствените протести, както и демонстрации на подръжниците на Мадуро. По последни дани, в резултат на сблъсъци са загинали шестима души. Не закъсня и реакцията на Москва. Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че Русия вече е признала президента Николас Мадуро за легитимен и няма да промени решението си.